Чарли! Да, се занимавам с снимки. Как се казва ваше? Чарли. Аз замествам топанката мога в Америка. Смело давай. Чарли! Мене ме подмина като пътен знак. Ой! Тумбак! Тумбак! Да! Дръпай! Дръпай! Ела тук, ела! Седни! Браво! Браво! Дай лапичка! Дай лапичка! О, браво! Да. Там е. Браво! Сигурно са седнали някъде, да. Супер снимка. Заради лакомствата. Ей! Красавец! Чао, Чарли! Чао! Чао и лека!